Здравейте, скъпи приятели на Стандарт и съмишленици на голямата кауза Бранд България. Вие сте с поредния епизод от подкаста Чудесата на България. Преди близо 40 години, на 65 км навътре в морето край Варна, един български учен, професор Петко Димитров, прави страхотно, невероятно, зашеметяващо откритие, което самия той нарича чинията на Ной. На тази чиния има знаци, които вече доказано предхождат с хилядолетия писмените знаци и на шумерите, и на египтяните. Чисто по-български, вместо това откритие да се превърне в поредната археологическа перла, то предизвиква невероятна конфронтация между научните среди. И така, преди година, когато професор Петко Димитров отиде на другия свят, той остана без признание. Наистина ли потопът е бил в Черно море? Къде е люлката на първата цивилизация и свидетели сме ли сме ние на последната, ще си говорим днес със специалния ни гост, професор, учен, чийто професионален път и открития палят сърцата на всеки българин с гордост и родолюбие. Вижте кой е той. Професор Христо Смоленов е български общественик, учен, изследовател и експерт по антитероризъм. Инициатор е за създаването на екогласност и на Русенския комитет през 1988 година. Бил е парламентарен секретар на Министерството на отбраната и народен представител. Завършил е Московския държавен университет Ломоносов. Стипендиант е бил на фондация Александър фон Хумболт в Германия, а преди това е бил госпрофесор в университета на Монреал, Канада и в Католическия университет на Америка във Вашингтон. Специалист по евристика, логика и методология на науката. Занимава се с решения в нестандартни ситуации. Почетен професор във Висшето военноморско училище Никола Вапцаров във Варна. Автор е на редица документални филми, книги и публикации. Чрез своите трудове и открития той повдига завесата пред света за възникването на най-древната цивилизация по нашите земи преди повече от 7000 години, достигнала до знанието за космическите пропорции. Книгите на професор Смоленов, в които той извежда тезата, че културата Варна е първата цивилизация на света, преживяла потопа и намерила продължение в Месопотамия и в Египет, са основа за три филма на National Geographic и на по един от Discovery Channel и на Viasat History и Южнокорейската образователна телевизия. Най-новият филм, направен от Белс Колидж, е Първата космическа мяра на Земята. Здравейте, професор Смоленов. Добър ден на вашата прекрасна аудитория и специално на вас, което сте в основата на това предизвикателство да говорим за Бранд България. Благодаря ви, че се съгласихте да бъдете в нашия гост, в нашия подкаст. Разговорът, разбира се, ще преминава през различни теми, но не случайно започнах в анонса с професор Петко Димитров. Като че ли тъжната равносметка е, че ние българите прекалено бързо се разделяме и забравяме красивите си умове. Ще припомня, че измежду новините за сглобката някакси почти незабелязано мина скръбната вест, че и напусна поредния виден археолог, жената, открила гроба на деспот Слав, Виолета Нешева. А днес не чувам почти никой да говори нито за Божидар Димитров, нито за Петко Димитров. Какво се случва? Толкова ли сме късопаметни или просто цялата ни национална памет е в режим делит? За радост националната ни памет има своите изразни средства и своите позиции, от които не е отстъпвала, включително и епопея на забравените, това велико произведение на Вазов, е нещо, което говори за националната памет и за това как съумяваме да съхраняваме тези позиции. Между другото, знаете ли колко години, даже десетилетия се е държала Ловешката крепост след падането на България под турско робство? Колко? Десетки години. Някои казват 6 десетилетия. С съответно
борбата за превземане и препревземане и така. Защо това не се изучава в българските учебници по история? Защо в тях няма доказаното вече и прието във всички цивилизовани големи страни, велики, бих казал, по отношението си към чуждото величие? Защо тезата за това, че сме първата световна цивилизация, не си е пробила път сред тези, които трябва да учат на национално достоинство младите българи? Защото като че ли сме взети на мушката в един голям заговор за превръщането ни в евробройлери. Аз съм не просто фанатик на тема евроинтеграция. Аз не съм евроскептик. Но смятам, че интегрирането на всички европейски народи в рамките на Европейски съюз не може да е с изтриване на националните им различия, на националната им памет и на националното достоинство в полза на достоинството на една друга пазарна схема. Ето тук е голямата битка. Ние се оказахме прекалено толерантни към чуждите опити да ни отродяват от великите моменти, от звездните мигове в нашата история. Защото я носим в себе си и знаем, че тя не може да бъде изтрита оттам. Да, но когато става дума за щафетата на поколенията, трябва да се погрижим нашето отношение към нашата древност да бъде вменено не, а просто събудено в нашите собствени наследници. Ето тук е големият проблем. Абсолютно. Велики хора, като академик Сендов, бяха забравени. Академик Воденичаров, нашият прекрасен председател на БАН от преди няколко години. Петко Димитров, Божидар Димитров. Хора, които имат принос за нашето самосъзнание, за самочувствието ни, не биват поддържани от тази система, която наричаме казионни медии. Ние в момента водим едва ли не ментална съпротива срещу тази тенденция. Водим форма на народоосвободителна борба за самочувствието си като българи и за отношението си към тези приноси, които ние имаме и които са признати навсякъде по света. И именно това е и повода да се видим днес. Това е и смисъла на вашият прекрасен подкаст. Това е смисъла на каузата Бранд България, който свързваме с вашата идея. И това, че имахме удоволствието да изковем едно такова разбиране, един такъв афоризъм, който да бъде парола за всички влизащи в медийното пространство. Брандът България да бъде, да се докоснеш до чудеса. Чудеса в най-научния смисъл на думата. В най, ако щете, откровения смисъл на това, какво ражда родолюбието. И какво изпраща това родолюбие, закодирано като излезе Делю Хайдутин в открития космос. Да се върнем към Петко Димитров. Да се върнем към тази така наречена чиния на НОИ. И моя въпрос към вас е, сега вече почти 40 години след това откритие, какъв е съвременният прочит? Дали това от една страна наистина е едно епохално откритие, което ще пренапише световната история? Или просто това е една надежда, че както НОИ е спасил тогавашния свят, така и ние сега, откривайки предмети, можем да кажем, че това е някакъв символ на връщането ни към времето на духовността, много която ни липсва. Много дълбок въпрос. Аз ви благодаря за него. Правя това уточнение, че НОИ не е спасил тогавашния свят. Той се адаптирал към катастрофата, която се е случила с тогавашния свят. Второ, в моите изследвания на връзката между цивилизацията Варна, Стара Загора и много други, между другото, центрове на такова цивилизационно присъствие има в България. Но затова се наричам Варна Загора. Защото в Стара Загора имаме откритие на най-древните неолитни жилища в Европа. Имаме керамични шедьоври, които са със същата метрика като тези в Варненският некропол. Имаме откритието, че мярата, наречена 2000 години по-късно царски лакът, присъства не само в златната плоча от Варненския некропол и в златно-керамичната купа от там, но и в артефактите от музея на неолитните жилища в Стара Загора. Става дума за единна и много по-мощна култура, която не се свежда до племенни граници. Съдове, между другото, Стара Загора дава
за времето на неолита 1000 тона чиста мед, което е феноменален резултат на една индустриална революция, ставаща по нашите земи. А тук е керамично-златната купа от Варна и на нея аз успях да моделирам доказателство на Питагоровата теорема 4000 години преди да се роди Питагор. 1500 години по-късно този подход триумфира в ведическата математика, но виждате ли, 1500 години преди ведите, 1500 години преди Шумер, 2000 години преди египетската Велика пирамида, тук, в свещените земи на нашата България, се формира метриката на древния свят, мярата, и то в пряка връзка с космически, бих казал, открития. Мярата на съвременния свят, който тогава се превръща в свещена мяра, така наречения царски лакът, който присъства и в Сфинкса, и в пирамидите. Удивителни са тези неща, защото в крайна сметка толкова много се говори за Шумери, за Египет. Говориме за царския лакът, но все пак нека да кажем и за зрителите ни, които не са съвсем наясно с пропорциите в Варненското злато. Вие го наричате шедьовър заради невероятните пропорции, които показват, че по нашите древни земи, още по това време, е имала цивилизация, в която е била наясно и с числото Пи, и с числото Фи. И сега как го доказвате това? Всъщност това ме връща към въпроса за чинията на Ной, който вие изтъкнахте като постижение и мистерия. Мога да кажа, че най-ценното в имиджа на България пред света е запазената мистерия. Точно така. И в този смисъл удивителното е, че чинията на Ной, такава както я нарече Петко Димитров, отговаря точно на метриката на същата тази керамично-златна купа. Отговаря на метриката, която се представя от царския лакът, който е една мяра, свещена мяра вече в Египет. От 52 см и 3 мм и още малко. Така. Тоест виждаме, че общото между откритата под водата на около 90 метра дълбочина каменна чиния, изваяна от камък, поради това трудна за датиране. И тези артефакти, които са открити на брега на Варненското езеро и които са признати като най-древното обработено злато, е именно в... То е датирано, нали, вече? Да, то не само е датирано, то е утвърдено от няколко световни лаборатории по радиовъглероден анализ. Всичките водещи световни лаборатории са приели, признали датировката, която е 4600-4200 година преди новата ера, грубо казан. Там световната наука се е произнесла и свързва тези 9000 артефакта, от които 3100 чисто златни, с българската мистерия, наречена Варненски енеолитен некропол. И сега си представете, че откривайки и в морето на 65 км разстояние от брега, на 95 метра дълбочина, един такъв артефакт, като каменната чиния, която видяхте в снимката с Петко Димитров и моя милост, изведнъж се оказа, че тя е със същите размери, че нейният радиус е точно равен на дължината на тази златна плоча. Точно до милиметри. И как си го обясняваме, ето тук, че всъщност... Че вече е съществувал този стандарт и той е бил свещен, отговарял е на нещо съществено, за да бъде превърнат в обединителната връзка между варненското злато, старозагорската керамика и бъдещите, бих казал, сфинкс, пирамиди на платото ги. Защо? Защото тази мяра отразява една космична закономерност, една космична мяра и е свързана с, забележете, една десетомилионна част от лунният екваториален радиус. Това изглежда невъзможно да се побере в момента в човешкия ум. Но когато такива съответствия се окажат не едно и две, когато се окажат десетки, когато се види системата на връзките между размерите и пропорциите на тези артефакти, размерите и пропорциите на каменните шедьоври от платото Гиза в Египет и
размерите на космически обекти, такива каквито ги дава съвременната наука. Тоест тази космическа мярка не сме изгубили сега. Точно така. Нещо повече. Тя присъства в шедьоврите и на дълбоката древност, и в големите постижения на съвременната наука, което означава едно просто нещо. Че законите, по които творят хората, и законите, по които твори самата природа или Бог от природата, са едни и същи. Тоест, логиката на тези закони е една и съща и тя може да се изрази с великите константи на съвременната наука. Пи, златното сечение, Ойлеровото число. Но нещо повече. Оказва се, че ние всъщност поделяме гения на Вселената и че нашият интелект има по-виш партньор в лицето на една космическа интелигентност, човешката творческа дейност и космическото творчество, което извайва космическите обекти, Слънцето, Земята, Луната, те отговарят на една и съща логика, или както казваше великият Хераклит, на природата е присъщ самонарастващ логос. За пръв път, мога да кажа отговорно и като учени, като професор по логика и евристика, за пръв път тук се осъществява този велик контакт между човешката креативност и тази, която произвежда небесните обекти, такива каквито са с тези размери, които са. Удивителна е пропорцията между едното и другото. И в този смисъл мога да кажа, не са ни нужни малки зелени човечета, за да повярваме, че има нещо по-висше от човешкият разум и че това е космическата интелигентност. И доколко е вярно това, което твърдите, именно, че шумерската цивилизация започва от тук, от нашите земи? Почвам с едно велико откритие на един американски археолог, професор Хилпрехт, който в началото на 20 век, още от 1900 година, ръководи експедиция на университета в Пенсилвания в Месопотамия. Там, където е бил Шумер, там, където е свещения град Нипур, това е човека, който открива библиотеката на Нипур. Това е свещения за цял Шумер град, в чиято библиотека откриваме феноменални неща. Откриваме неща, които и нас ни засягат, защото кутите, нашите най-далечни прадеди, са описани в тази библиотека като династия, управлявала Шумер 128 години. Нещо повече, династия, с която е свързан един удивителен социален подвиг, забраната за рабовладението, което кутигурите въвеждат в Шумер, след като превземат свещената столица Нипур. Но, там, в тази невероятна книга, която е посветена на първото описание на потопа, 1500 до 2000 години преди да е започнато събирането на материалите за Библията, там става дума за магур, корабите къща. Магур, ма значи дом, значи кораб, гур значи род, дом, къща и така. Корабите къща, които шумерите построили по повелята на бога Енки, добрият бог на земята Енки, който ги посъветва да построят флотилия, цяла флота от кораби къща, засмолени, затворени, так хидроизолирани, по същия начин, както после виждаме описанието на Ноевия ковчег. Само, че не е един, в който да се набутат всички животни от планетата и едно семейство. А хиляди? Хиляди, в които е оцелял народът на Шумер. Аз намерих доказателства и в археологическия музей в Анкара, където има артефакт, изключително близък, като стил, идентичен с артефактите от Варненския некропол. Представлява две човечета, хванати за ръка, долните половини на телата им са лодки. Тоест показва начина, по който технологично тези хиляди кораби, свързани един с друг, са успели да преодолеят ужасите на потопа и да гарантират оцеляването на тази цивилизация, която е дала и други ключови думи, като Дуранки. Дуранкулак, помните ли? Дуранки означава хоризонт на шумерски. Място на срещата между небето Ан и земята Ки. Дуранки. А само да попитам, Балкан също ли е шумерска дума? Това е нещо, което аз твърда, разбира се, това е хипотеза от моя страна, но Балкан
Ан означава живия портал към небето. Ан е небе. Ка е портал. Бал е жив. Представи си колко е красиво това като понятие, като образ. Качваш се нагоре по Балкана и виждаш около тебе кипи живота, ти вървиш към небето. Живият портал към небето, това означава Балкаан. Както и Магур означава кораб къща, както и Мадара означава свещена земя и сияйна страна. Това обаче, след като е свещена земя, случайно ли тогава там в Мадара е издигнат този мадарски конник, който е символа на непобедимостта на рицаря? За мен, на... всъщност, на небесния конник, който по земния си път прави великия кръговрат на древните българи, започващи от цивилизацията на кутите. След опустошенията от потопа, разбира се, че може би е било трудно да се запазят старите земи, макар че точно тук на земите на България е оцеляла цивилизацията на онази древна хипотетична Атлантида, за която говорим. Оцеляла е велика цивилизация с велики и научни, и практически постижения. Но, знаете, климатичните условия, свързани с промените. И тогава е имало цикли, каквито и сега констатират учени, еколози и прочее. Принудително се започнала миграция на изток, юго-изток, през Мала Азия до Месопотамия. Разгърнала се цивилизацията на кутите там, всъщност цивилизацията на Шумер с много различни племена. Между другото, най-древният град в Месопотамия, най-древният шумерски град се нарича Ериду, което означава храм на далечните пътешественици или на далечните освободители, защото Ду означава на шумерски да съм добър, да пътешествам и да освобождавам. Три значения. Лу означава хора, така че Ду-Лу означава добрите хора или освободителите. Името на рода и народа Дулу, с което ние сме свързани, започва от тогава, от благодарната реакция на освободените роби, които са започнали да наричат своите освободители с името Дулу. Ериду означава точно храм на далечните освободители. И след цялото това хапче на, бих казала, на родолюбие, на възторженост от това, че все пак тук е била първата цивилизация, връщайки се към днешно време, ние виждаме, че дори един мадарски конник в момента избледнява всичко по него. И да, вие казвате, климатичните промени тогава и сега имат своето значение, но и безхаберието на хората, поне в последните десетилетия, си казаха думата. Та всъщност, защо ние не успяваме да цениме нашето културно наследство, което е толкова богато? Всички ние много се гордееме за това, че сме третата по големина културна съкровищница в Европа, но ние така или иначе не успяваме това да го превърнем като фактор за развитие и на регионите, и на нашата цяла икономика. Защо? Ще си запазя правото и подсетете ме да обясня какво точно е мадарския конник и как той е символ на точно тези небесни конници по техния земен път, които правят великия кръговрат от тук, Шумер, по водораздела между Иран и Туран до Китай и обратно през Великата степ. Тук мисля, че мадърският конник е символ на завръщането на тези хора по тази, към тази свещена земя. Но по тази, вървейки по тази окръжност. По този велик кръговрат. Мадърският конник е нещо несравнимо по-интересно, отколкото банално се опитва да го представят. Знаете ли, че пропорциите му са... Защото е банално? Това е символ на България. Да, той е глобалният символ на България и е, между другото, отекнал в съзнанието и в сърцата на всички тези българи, които са и по света. Той е избран и с тяхна помощ за глобалния символ на България. Но знаете ли, удивителното, че размерите му са не случайни. Дължина към височина на този барелев е 6 нипурски лаката, т.е. 6 шумерски лаката към 5 шумерски лаката. Забележете, 6 лаката към 5 лаката. Връщаме се отново към космическите пропорции. Отново тази пропорция. Удивително е то, че може да бъде измерено всичко това. Защо е направен така? Защо шумерските лакти, т.е.
мярната единица на същия този нипур, за който говорихме, е вложена в основите на двореца в Плиска и на тронната палата в Плиска. Ако погледнем с самовзискателност и с определени научни така, критерии, без презастраховката, че някой ще ни критикува, че видите ли сме прекалено романтични или прекалено патриотични, може да открием такива неща, които изведнъж ни дават усещане, че се докосваме до чудеса. Психологическата моторика на Бранд България е точно в тази посока и точно в това. И да, идваме до това. Проблемът на България винаги е и стигането винаги политическия елит на България не е патриотичен. Той се оглежда, за да получи потупване по рамото или по-надолу от външни сили, които никой не са имали особен интерес ние да сме това, което сме. Да имаме самочувствието на един народ с невероятна древна история, с огромни приноси, с изключителна способност за оцеляване, с коктейл от гени, които, ако щете, най-голямата концентрация на гени като нашите е именно в Месопотамия, после в Италия. Говоря за откритията на академик Гълъбов, който е нашият най-голям вирусолог и съответно специалист по ДНК анализ. Той си в Италия? Да, и в Италия. Поканете ме следващия път, ще говоря за Алцек и за златния конник, който беше открит преди 10 години в Италия. Конник с броня и коня и позлатени. И какво чудо трябва, за да се случи Бранд България? До сега говорихме за това, че политическият елит е този, който всъщност не държи на обивката. Политическият елит е компрадорски. Компрадорски, казано с тая хубава китайска дума, с която те са именували тия, които работят за чужди интереси в ущърб на своята родина. Естествено, че изключение не само има, но се надявам те да са все повече. Но ние трябва да променим нещата по една много важна линия. Нашият политически елит, който не е чак до там наш, да носи отговорност пред нашия народ и да се страхува от неговата взискателност, а не да разчита на неговата така лежерна, благородна и бих казал всеопрощаваща реакция. Политическият елит на България трябва да се страхува от реакцията на собствения си народ, когато работи в ущърб на този народ. За съжаление, всички досегашни международни усилия са били по-скоро в областта на есменство, т.е. на непрекъснато съглашателство с този, който иска от нас едно, друго или трето, винаги в ущърб на базовите интереси на този народ. Когато те са в постоянен контрол от страна на народа, тогава ще имаме други реакции. А срещу това българския народ пази само и единствено вътрешната си убеденост, но даже няма форум, където да я изрази. Ето ви и проблема. Ето форума, и ето каузата Бранд България. И ето голямата кауза, бих казал, мисия за хора като нас и кауза за тези, които ще бъдат ангажирани, ще бъдат впечатлени, ще почнат сами да търсят. А това, между другото, е вече много популярно сред българската здрава младеж. Аз се гордея с реакциите на младите хора спрямо древните истини на България. Знаете ли, че те са готови и да работят, и да воюват за тези древни истини? Изтръпвам от мисълта, че толкова млади хора се впечатляват и не само. Тръгват да работят, където и да са, тук или далеч от България. Усещат се свързани, усещат се стоплени и предизвикани и включват своята, бих казал, приключенска нотка в родолюбието, което традиционно. И именно на тези млади хора, какво бихте им казали? Какъв трябва да е наратива за България? Смел. Без комплекси. Нас толкова дълго се опитват да ни комплексират. Отвън и с подставени лица отвътре. Да ни внушават едно принизено самочувствие. Толкова са интелигентни нашите млади хора, че в огромна степен превъзхождат тези, които трябва да ги оценяват. Толкова са
устойчиви. Такива здрави ценности са кодирани в тях. Просто ние сме длъжни да им помагаме да експлицират себе си, да изявяват себе си, да закаляват себе си в тази битка за честта и достоинството на този велик, толкова древен народ. И ако трябва, ако да обобщите един символ на България, който е за тях, за много от тях, които не са в България, как ще съберете в едно и Варненското злато, и Мадарския конник, и розата, ако щете, и розетата на Плиска? Какво е това, което е най-краткия, но най-пълен разказ за България символично? Аз ще изложа първо една екстремистка гледна точка и после ще дам пример на нещо, което съм убеден, че ще бъде прието, защото вече е прието. Глобалният символ на България, Мадарския конник, е послание много по-дълбоко. От различни, дори геополитически направления идва прозрението, че тук има нещо специално, че тук има нещо наистина същностно, отговарящо на това, което после наричаме Caucasian type, т.е. произхода на бялата раса. Произхода на това, което след време, след като се формира българският ген, става индоевропейската група от народи. Проблемът за мен е един. Тук, на тази свещена земя, с представители на тази специална суперкултура, Варна Загора, е осъществен първият контакт с космическите мери и пропорции. Първото вникване в връзката между небето и земята, между космическата интелигентност и човешката. И още нещо. Ние сме единствената нация, която нарича човеците хора. Кое беше екстремистското, не можах да разбера. Екстремистското е, че тук се осъществил първия контакт. Mm-hmm. И не само. С мерите. Да. Първото осмисляне на космическите мери. Mm-hmm. Не говоря, пак подчертавам, за малки зелени човече, да има ги достатъчно около нас в момента. Говоря за... Метафорично. Метафорично, разбира се. Говоря за прекалено вманячените в един определен свят. Както и да е. Говоря като човек, който е жизнено свързан с първата екологична организация и движение. Така е. И ми е тъжно, че в съвременния свят екохуманизма отстъпи място еконатурализма. Ние трябва да мислим за чистотата на човешките отношения, за чистотата на духовната среда, в която се възпитават децата ни. Да ви насоча към вашите думи, които непрекъснато казвате, че именно от гледна точка на стойността на земята, върху която вървиме, въздуха, който дишаме, гените, които имаме, битката за България те първа предстои. Благодаря ви за това. Какво всъщност искате да кажете и какво ни чака? Да завършим с това. Първо, поздравявам авторката на идеята за Бранд България и са авторка в определенето като докосване до чудесата. Не, това е все пак наша обща идея. Това е прекрасна идея и аз ви благодаря, че сте толкова вярна на тази идея, защото това е модерния патриотизъм. Това може да стане само със съмишленици. Знаете, че аз благодаря на всички вас за това, че сте съмишленици в цялата тази идея. Това, което ни кара да се мобилизираме, това, което ни кара да заемаме позиции и да се закаляваме в... Това е разбирането, че сега в нашия свят, който върви към глобална идиотизация, е нужен отпор срещу тези сили, които искат да го нивелират, да обезсмислят личността и индивидуалния интелект. Нужна е ментална съпротива срещу това. Тя започва като ментална съпротива и преминава през пречистването на българския народ в голямото противоречие между народ и общество. Знаете ли, има общества, които вредят на собствените си народи. Мога да покажа в световен мащаб десетки такива. Даже най-големите страни, най-великите държави, с най-много мускули и съответно ядрени бойни глави. Имат това противоречие. У нас това е така. Тоест, алтернативата или ще работим за здравето, ментално, физическо и цивилизационно на собствения си народ. Или ще градим псевдообщества с външно финансиране, от които общо взето могат да произлезат големи проблеми.
И каква е вашата прогноза? На къде ще вървим? Мисля, че оцеляването на българския народ предполага той да се активизира в самооценката си, да надскочи таваните на самочувствие, които са му определили на база стандарт, на база пари или съответно международни аплодисменти, да се освободи от влиянието на клакьорите и кликите. Българският народ трябва да разбира, че оцеляването му е въпрос на народоосвободителна ментална борба. Благодаря ви. Мисля, че това беше един прекрасен финал и тема за размисъл на всеки един от нас, така че отново ще ви поканя да завършим този разговор. С радост. Благодаря. И ви благодаря за битката, която водите. Заедно е. Благодаря ви, скъпи слушатели, до нови срещи.